Здравейте, скъпи приятели! Аз съм Алекс Йорданова от школа по етикет за млади дами Айлин. Тук при мен днес е Марина Цветанова, една от носителките на Мисис България, Мисис Дама и собственик на един от най-успешно развиващите се онлайн брандове. Здравей, Алекс, че изключително удоволствие за мен да участвам в твоето предаване и чест. И ти пожелавам много успеха тук наследен на този невероятен проект. Много благодаря, Марина. Поканила съм я специално, за да разгледаме темата за облеклото в ежедневието на младите дами. Много бих искала Марина, като една жена с доказан стил, да ни разкаже повече за етикета в обличането на младите момичета. Да, тук е много важна тази тема, особено в нашите ширини балканските, тъй като момичетата, обикновено младите, тинейджърките, за съжаление, не разграничават стиловете на обличане. Те са няколко, разбира се. Най-важният обаче за тях е този, който е ежедневния, който трябва да бъде спортно елегантен, с удобни дрехи за училище. Масово виждам, че, за съжаление, момичетата се обличат с клубни визи, което, разбира се, не е в техен плюс. Тук, разбира се, искам да кажа, че много важна е ролята на родителите и на семейството, тъй като трябва да се приложи наистина много строг контрол, особено при момичетата тинейджърки в тази крехка за тях възраст, и да им се обясни наистина колко е важно това как изглеждаш, защото знаете, че винаги по вида посреща, по мой спращат. И това ще... Абсолютно. Това ще се запази. Ами да. Аз съм абсолютно на едно и също мнение с теб и искам да продължим, като ни кажеш защо това е полезно за тях. Тоест, много момичета са увлечени от клипове, звезди, това, което моя акцент, а всъщност и твоя. Защо за тях е важно да не подражават на това, което виждат, а да имат индивидуалност, която да е стилна, класна? Реално и ти и аз с ръка на сърцето можем да си признаем, сигурна съм, че ние сме подражавали, когато сме били на тази възраст, на наши идолки, идоли, певици, певци, актриси и така нататък. Това всичко, разбира се, за щастие е временно. Въпросът е, че наистина от огромно значение един човек да създаде свой собствен стил, за да бъде запомнен. Не да бъде запомнен като копието на някой, като близначката, примерно, на еди коя си певица или еди коя си актриса. Трябва да бъде запомнено като конкретен персонаж, за да остави следа. Точно така. Така че отделно наистина е много важно и това типовете тяло. Нали? Ние ще говорим, може би, за напред с теб за това. Също много важна тема за обличането според типовете на тялото. Много е важно да се подчертават това, което ни е хубавите страни и да, разбира се, недостатъците. Да се прикриват недостатъците. Всеки според тялото си знае какво, или би трябвало да знае какво трябва да носи, а ако не знае, аз ще ги науча в твоята школа много скоро. Именно. Ето това е, което отчитам като най-ценното и затова съм поканила теб, да, за да може да избегнат наистина грешките, които и ние сме допускали като млади момичета, и да се отличат в обществото по един различен начин. Точно така, наистина. Много ти благодаря за това интервю, Марина. Благодаря. Ще очакваме. Благодаря.